Макар и с малко забавяне, за което се извинявам и ви благодаря за вашето търпение, започваме нашата пресконференция. Аз се казвам Антоанета Сонева и съм председател на Институт за развитие на публичната среда. До мен са Ива, Ясен, мои колеги, Асен. Ние също предаваме пресконференцията онлайн за тази публика, която се интересува. Днешната пресконференция има две основни цели. Искаме накратко да акцентираме върху установените от нас рискове в рамките на организацията на кампанията до момента на нейното начало. Ние извършваме мониторинг върху изборния процес, регистрирани сме като наблюдатели на избори. Така че за нас от момента на издаването на указа на президента за насрочване на предсрочни избори до обявяването на изборния резултат от ЦИК, целият този период представлява за нас период на наблюдение. Ние го документираме, обсъждаме и накрая ще излезем с публичен доклад, който ще има две основни цели. Оценка на стандартите, при които са протекли тези избори, едно. И второ, оценка на въздействието на последните промени в изборния кодекс и начина, по който институциите са успели да приложат тези правила, както и ефекта от тяхното прилагане. Втората част на пресконференцията ще съдържа представяне на наши три продукта. Именно картата на нарушенията за честни избори, апликацията за мобилен телефон Аз гласувам, която стартираме от днес в помощ на избирателите, и ще ви покажем наръчника за наблюдатели, който нашата организация направи, и от днес той вече е достъпен онлайн през нашия сайт, така че да могат и други организации да се запознават с принципите и стандартите на независимото наблюдение и да организират според тях своята работа. Вчера беше нашето обучение на част от наблюдателите ни и успяхме сред тях да разпространим една декларация, която те подписват, за начина, по който се присъединяват към стандартите на независимото наблюдение. Всеки наш наблюдател се обвързва с тези принципи. Тази декларация също може да бъде видяна на нашия сайт. Сега към тези рискове, които ние установихме, нашата реакция и реакцията на институциите. Аз ще се спра на няколко от тях. На първо място, от момента, в който на 15 март Централната избирателна комисия прие методиката за определяне на резултатите от гласуването за народни представители, ние сме адресирали препоръка към ЦИК тази методология да бъде широко разгласена както пред медии, така и пред наблюдатели, така и да бъде намерен подходящ начин с нея да бъдат запознати българските граждани. Защо настояваме на това? Когато правихме застъпничество за промени в изборния кодекс, ние настоявахме методологията да бъде част от изборния кодекс, а не всеки път тя да бъде приемана с отделно решение от Централната избирателна комисия. Така или иначе, тогава нашите препоръки не бяха възприети с основният аргумент, че ако в методологията бъде допусната грешка и тя е включена в общия корпус, в самия изборен кодекс, ще бъде много трудно отстраняването на тази грешка, ако както в случая няма парламент и изобщо поправка на самия закон. И се запази едно старо положение за всеки един избор. Централната избирателна комисия да излиза с решение, с което определя методологията за определяне на изборния резултат. Тази методология беше обявена на 15 март, почти в полунощ. Имаше 3 дни общо взето за обжалване. Реакцията, която ние направихме, беше по отношение още на основен елемент от методологията, който съдържаше грешка, а именно определянето на начина, по който се определя процента на преминаване на праг за влизане в парламента, т.е. с разпределението на национално ниво на преминаването на този праг. Сезирахме комисията, комисията отстрани тази своя грешка. Методологията обаче беше обжалвана и от гражданин, от Стефан Манов, с
стигна до Върховният съд, който счете, че няма основания тази жалба да се взема предвид спрямо методологията. Въпреки нашата препоръка, методологията, след като влезе в сила да бъде представена, това не се е състояло и до момента. Имаше някакво формално представяне, което не беше обявено за предварително и в крайна сметка до момента едва ли има повече от 10 души в тази държава, които могат да обяснят точно по какъв начин действа тази методология и как се преобразуват гласовете на гражданите в мандати. Това е основната ни препоръка, която продължаваме да настояваме, не само да има такова публично представяне, а и в информационно-образователната кампания на ЦИК да бъде много плътно залегнало именно уведомяването и образоването на гражданите, какво става с техният глас, след като те го пуснат в урната. Цялата информационна кампания обикновено е насочена до всичко това, което се случва до момента на пускането на гласа, но оттам нататък как се преобразуват гласовете в мандати, българските граждани никога са нямали възможност да получат информация за това в вид и във формат и по начин, по който тя за тях да бъде разбираема. Все още тази методология представлява четиво за посветени, а не би трябвало да бъде по този начин. Проблема за методологията релатира пряко и с проблема, който поставихме за отваряне на кода. Също препоръка, която беше подкрепена и от други неправителствени организации и специалисти в областта на информационните технологии, но препоръка, която не беше възприета от Централната избирателна комисия. Защо казвам това? Обръщам ви внимание върху параграф 2 от методологията за разпределяне на и определяне на резултата, който казва следното. За неуредените в тази методика случаи ЦИК се произнася с решение. Кои са неуредените в тази методика случаи и има ли отправения въпрос, случаи, в който методиката зацикля? Отговор на този въпрос остава неясен, защото ЦИК отказва да се направи било то независим одит, било отваряне на кода, така че повече хора да преценят дали има хипотези, в които методологията зацикля. Защо казвам това? Казвам това, защото бившият председател на борда на информационно обслужване, обсъждайки възможността за отварянето на кода, казва следното. Така. Той казва, че не препоръчва на информационно обслужване да отворят кода, макар че самият изпълнителен директор Ивайло Филипов пред медиите заяви, ние нямаме абсолютно нищо против това да се случи, но в преценката на ЦИК е това да стане. И това, което предлага Михаил Константинов е не да се отваря кода, разбира се, той в рамките на коментари го прави това, защото не е в позиция да вземе това решение, това е в волята на ЦИК, а да се обяви конкурс за млади разработчици, които да напишат нов код, следвайки тази методология и да изследват през него дали методологията някъде зацикля. Обръщам ви внимание върху това, защото това е един дебат, който се води по един много странен начин. До момента Централната избирателна комисия не е дала към нас официален отговор. Ние бяхме обвинени, че сме недобросъвестни, че представляваме някакъв фалшив обществен интерес, вдигайки тая тема толкова високо. И затова аз акцентирам върху нея. Тук сега ще ви покажа. Ето това е отворения код на Австралия. Това представлява долу-горе подобно нещо. Всеки би могъл да влезе, който разбира, и да оцени начина, по който този код е написан. Също така ви отварям още един линк към информация за това, че белгийското правителство е отворило своите кодове за всички видове методологии, които са прилагани назад в времето. Така че, освен това, съществува стандарт международен, че е добре с
Софтуерът, ако не е отворен, то да бъде, достъпен за одит, извършван от независима организация, която да гарантира неговата, това, че той е изработен по, подходящ начин. Освен това припомням, че господин Константинов още в качеството си на председател на борда заяви пред благоотворен парламент: аз ще пусна представители на гражданските организации да присъстват на заседанията на и оперативките на информационно обслужване. В контакт съм с математици от протестиращите. Искам да се сигурни, че всичко ще е честно и почтено. Има поне още два подхода да се преодолее това недоверие, съществуващо в момента, а именно, ако ЦИК не желая да отваря кода, дори след изборите, да допусне провеждането на професионален независим одит на софтуера. Това по отношение на методологията и на source кода на софтуера. Другият акцент, който искаме да поставим относно рискове, които сме адресирали към институциите, е, бих повторила, информационната кампания на ЦИК. Днес се подписа договора с фирмата, която ще изработи информационните клипове. Това, а в същото време в самото задание е посочено, че клиповете трябва да бъдат предадени на 16 април. Това е утре. В това задание отсъства тема, свързана с начина, по който гласовете на избирателите се преобразуват. Няма тема, включваща обяснение за същността на изборния процес, какво се случва след като избирателят подаде гласа си, как се попълват данните в протокола, как се въвеждат данните от преброителя, как се наблюдава процесът от независими наблюдатели, застъпници, представители на политически партии. И най-важното, може би, къде и как гражданите могат да се запознаят с сканираните копии от протоколите и не само, а да подадат жалби и сигнали, когато изборните правила се нарушават. Както и отсъства кампания за активност. Навсякъде по света, където се провеждат избори, основният акцент в кампанията е активност. Хората да вярват в процеса и да участват в него. Друг проблем, който също сме адресирали и сме установили, е повишаването на тарифите за отразяване на кампанията в обществените медии. Продължаваме да настояваме дебатите, диспутите в обществените медии да бъдат при символична цена или дори нулева такава. Министерски съвет все още има възможност да промени своето постановление в тази част и диспутите в обществените медии, подчертавам, да бъдат не на цена 180-200 лева на минута, а да бъдат абсолютно символични. Недопустимо е за изказване на политическа позиция и влизането в публичен политически дебат, за излагане на политически платформи, да се заплаща такса. Казвам това, съзнавайки, че обществените медии, разбирайки своята отговорност, вече предприеха и известни промени в своята практика, ще има и безплатно време, в което те ще отразяват кандидатите, но ние в случая говорим за тези 180 минути по БНР и по БНТ диспут, който се провежда по точно определен регламент. Именно той да бъде, неговата цена да бъде символична. И последното, което бих отбелязала по отношение на проблеми, с които ние сме се занимавали, е именно подписките на партиите. Знаете, че ние анализирахме информацията, която Централната избирателна комисия публикува на своята страница. За първи път бяха представени данни от протоколите за проверки на подписките на партиите и беше установено, че над 10 000 подписа в тези подписки са класифицирани в графата хора без избирателни права, но там в същото време, освен хора действително без избирателни права по Конституция, каквито са хората лишени от свобода и под запрещение, има и хора, които са починали и чужденци.
Това наложи нашата реакция в борда за честни избори, в който ние участваме, да поставим на вниманието на ГРАО и на българските институции този проблем. И в дневния ред на борда на миналото заседание проблемът беше разгледан. И там ГРАО пое ангажимент да разгледа всяко заявление на гражданин, който пожелае да провери дали фигурира сред тези около 700 000 проверени подписи от общо 1 милион, които партиите са депозирали. Всеки български гражданин, който е заинтересован, може да направи проверка и да установи еднозначно дали има или няма злоупотреба с неговите лични данни. В общи линии това бяха акцентите по отношение на нашата работа до момента. Разбира се, има много други елементи, върху които бихме се спрели, но според нас това са основните неща. Ако мога да обобщя, ясно разясняване на методиката за преобразуване на гласовете на избирателите в мандати, обсъждане на възможността за независим одит на софтуера или отварянето му след изборите, софтуера, който ще обработва резултата, променена философия на информационно-разяснителната кампания на ЦИК с акцент върху начина, по който гласовете на избирателите, всъщност какво се случва с тях след като се подадат, защото доверието в изборния процес е критично ниско и българските избиратели трябва да са наясно с технологията на процеса, за да отпаднат всички възможности, съмнения и манипулации, които в момента циркулират в публичното пространство. И разбира се, възможността гражданите да проверят дали фигурират в подписките на политически партии. Това, което още искам да ви кажа, е това, което виждате зад мен, картата на нарушенията. Имате презентация, посветена на детайлите на този интернет инструмент. В момента ние вече сме настроили, получили сме няколко сигнала и отнес нататък започва нашата кампания за популяризиране на този инструмент и за призоваване на българските граждани, които откриват различни нарушения. Има класификация на нарушенията, виждате зад мен категориите, купуване на гласове, контролиран вод, натиск върху избиратели, нарушения на предизборната кампания, проблеми и нередности в организацията на процеса, използване на език на омразата или други нарушения. Инструментът е достъпен и през Facebook. Има Facebook страница, която се нарича за честни избори, която в момента се следва вече от около 700 души. Много облегчен начин за подаване на сигнали към картата на нарушенията. Това е инструмент, използван и в националния референдум, в местните избори, частичните в Кюстендил и в местните избори за президент. Изборите за президент и за местна власт през 2011 година. Разчитаме на вашето съдействие до повече български граждани да достигне информацията за тази възможност. Днес, след като по една от медиите говори за това, че имаме сериозен сигнал лом, който е на картата, вече медии проявиха интерес и започват своите, образно казано, разследвания, какво точно се случва на тази територия, именно на базата на този сигнал. На предишни избори сме имали реакции от множество медии, които са правили репортажи и разследвания по такива сигнали. Това е за картата. Мисля, че е достатъчно на този етап. Тя има множество... Всеки потребител би могъл да се запознае с начина, по който да изпрати сигнал, както казах, през Facebook, през имейл. Разбира се, може да ни се обади и по телефон. Само ние имаме връзка с подаващия сигнала. Това, което се показва на картата, са само неговите евентуално снимки, видео и свидетелства в текстов вид. Молбата ни и обращението ни, апела ни към прокуратурата и полицията е да хвърля по едно око и на този инструмент,
за да може да се ориентира за обратната връзка, която гражданите дават за съществуващи проблеми и нарушения на и престъпления евентуално срещу избирателните права. Само да ви покажа нашият наръчник и давам думата на Ива. Това е наръчника за наблюдатели на избори, който включва стандарти и технология за провеждане на независимо наблюдение. Всеки, който е заинтересован, може да се запознае с неговото съдържание. Има различни видове мониторинг, които тук са представени. Мониторинг на медии, мониторинг за начина, по който гласуват различни заинтересовани групи. Включително сме разработили на базата на най-високите стандарти декларация на независимият наблюдател на избори, към която декларация ни вие виждате в момента. Всички наши наблюдатели ще се присъединят. Призоваваме и други наблюдатели да спазват тези принципи и да гарантират висок стандарт на своята дейност, защото независимото наблюдение е много важен елемент от честността на процеса. Благодаря ви. Сега Ива ще ви разкаже за мобилното приложение Аз гласувам, което стартира от днес.